И здравейте, мили зрители, здравейте на всички. Аз съм Ана БГ и днес играем Майнкрафт през сървър. Ето ме. Ще се върна, когато вече сме влезли в някой сървър до тогава. И така влязохме в един сървърче и сега чакаме да почнем. Хайде. Офе, ще се върнем вече когато почна, защото ще е скучно да чакаме 2 минути. И до тогава. И така започваме. Почнахме. Да вземем честа. Така бързо взимаме каквото можем. Меча го вземаха. Взехме някои работи, ама не толкова колко да човек. Мога да поправя една от своите грешки. Изчезват ми другите работи. Не са изчезнали. Сега ще поставя бронята. И тръгваме, че тук има вече борба. Ето, той е пикно, сега ще го трепа. Ой, кой разлят тази вода, бе? Тук горе има често. Чета банали не го видели. Кой има привета пак? Не! Сега пак ще влезем в някой. Ще играем доста сървъри. Този имам само, но Лайво, този е най-играният сървър в Майнкрафт. Yes! Пусна ми с работи. Така. Почваме след 1 минута и 3 секунди. И ще го чакаме. Поминава бързо. Тази с диаманти направя ли? О, не. Искам да трепам в матко. Така. Още чакаме да почне, ама не почва. Така. Бързо бе, почвайте. Ще се върнем, когато почне направи до тогава. И така, хора, започваме след опа. Така, 30 секунди започваме. Така. И започваме с 30 секунди, както ви казах. Ако някой иска, може да играем двамата. Моето име ще го видите. Почваме бързо. Честове. Обирам всичко, което ми пипне. И бързо чупката, бе. Така с опа, тая броня, защо я взех и аз? Опа, не брадата. Тъй. Аз си взимам брадата и тръгвам. Така. Вече можем да удряме. Така. Това ще го трепа. Ма лошо, защо не може? Къде е? Дали? Как гадно ме оттрепа! Пак съм тук. Нещо ми се бъкна. Тъй, сега ще влезем в нещо друго. Само да видим какво.
Ще играем в това. Първо ще се опитам да вляза в местото. Айде да кажа, така. И да влеза. Така. Ще се върна вече като сме готови. И вече сме до портала. Ще опитаме да влезем. Дано да ни позволи, но както виждате не може. Моето име в това е името на Скръпи. Използвам неговото име. Той ми позволява, ние сме приятели от училище. И така, използвам неговото име. Така. Така и... Да. Сега ще влезем в някой друг сървър. Само извинете, да напиша на един човек само нещо. Но той ще дойда. И така написахме го и тръгваме. Ще влезем пак в някой Hunger Game. Така. Ето тук. Аре, чуката Селандур. 3 секунди и почваме. Това е перфект. Супер. Така. И... 3 секунди нямам търпение, хора. Така и както виждате, ето го моето име. Ще напиша нещо и ще ви го покажа. Не почваме, хора. Почваме. Бързо. Така, за всичко най-добро. Така, бързо. Бързо, взимаме този. Така, и... взех. Ето този. Не, паднах. Така, тръгвам. Да видя какво мога да си направя, нищо. И тук влизам, дано да имам нещо. Схематочи и чест. Картофи. Така. Сега да видим коя броня ще ми трябва. Това. Слагам най-силното. И вече съм оборудвана. Така че ще оставя другата. Така, трябва да я оставя всичката. Какво? Защо пас ми я даде? Така, нещо се бъгна. Така. И продължаваме надолу. На къде да тръгнем? Ето, чест. Тори. Бързо. Аре. Вижда чест нещо породен. Има дърт. Набързо ще щупа дърда, тъй че не мога да чупа. Бързо отваряй. Не може. Карай. Тук има огън и ето чест. Така, лук. Картофи. Броната няма да я вземам, защото имам. Много якото е, че като стоя на огън, нищо не ми става, вижте. Така. Тук има нещо. Уау! Не заслужава сълзите ни за твоето безотговорно поведение. По-скоро да се върни. Уау, аз сега съм заклещена тук. Гадост.
Вай! Хора, представете си за клещи. Сега. Тя получи само уважение и любов. А дори не се опита да говори с нас, за да изясним нещата. Така ли? Не мога да клеща. Да ти кажа ли истината, Каруна? Твоята снаха ни опозори. Спро огънят, нищо ме дразни. Точно така, како. Как би могло момиче като куши да оценява стойността на семейството и дума? И че не съм маха, бе. Вместо това, реши да се откаже от слух си и от собствената на живота си тук. Трябва да има причина за това. Каруна. Трябва сега да седя тук, докато свърши сървъра. Тук има броня. Аз им няма как. На снаха ти ръки сърцето на моя скъп внук. Сега трябва да я изхвърля. Така. Чакайте, супер пунч. Но гадно да седнах, няма. Пак ли ви даде? Хвърля хубаво. 5 минути до края. Така ще справя огъня. Пожара. Така. Ще се опитам да се изкача по някакъв начин, ама. Така. О, хора, успях. Yes. Да. Успях. Изкачих се. Супер. Така трябва... тук виждам един човек. Трябва да... да го убия. Така да си приготвя всички оръжия. Боже, те са доста тъйче. Стави. Просто ще се вървят така и да крия честа. И да взема само от него меча и тортата. Така, чакай да търсим. Майка ми беше болна, трябваше да замина за цяло. Добре, карай към градската болница. Да. Опа. Вадя меша. Сега съм много близо до него. Ще го убия. Вадя брат. Не. Чухте. Така също. Дали? Би. Мъртъв си, Бу, бягай. Бягам. Смотри, край. Не. Това мисля да е от днешния епизод и абонирайте се за моя канал, дайте палец нагоре, коментирайте и чао!